В това видео ще те запозная с 4 риска, от които да се пазиш, когато сключваш сделка на зелено. Първият риск е забавяне на сроковете. Поради финансови проблеми на инвеститора, проблеми с административните актове за въвеждане на сградата в експлоатация или друг вид административни проблеми. Вторият вид риск е най-опасен. Това е когато сградата остане незавършена. Причините са или фалит на строителя, или проблеми с проектната документация, или проблеми с самият проект. С този риск ти можеш да останеш както без имот и първоначално внесената сума в имота, така и дълги години може да ходиш по съдебни дела и да имаш допълнителни финансови разходи. Внимавай! Третият вид риск, от който да се пазиш, е несъответствието между сградата и началният проект. Често материалите и изпълнението се разминават от обещаното. Това се случва, когато има финансова нестабилност при инвеститора и не забрави, покупката на зелено е покупка първо на площ земя и просто един чертеж. И четвъртият риск е да провериш статута на земята, върху която ще се строи. Защото ако инвеститорът не притежава земята или няма валидно учредено право за строеж, то строителството няма да е законно и съответно сградата не може да се узакони. Съвет от мен, за да се предпазиш от всички тези рискове, е да провериш правният и финансов статут на инвеститора и строителя в търговският регистър. След това провери за техни доволни клиенти, бъдещи и настоящи проекти. Провери земята, върху която ще се строи, дали е на инвеститора, дали има разрешение за строеж и също така дали има тежести върху нея. Zimoti.com – порталът за имоти.